Христо Ботев. Име, което звучи като ехо от буря в сърцата на българите. Поет, чието думи изгарят като огън, и борец, чието оръжие пламти с копнежа за свобода. Неговият живот е едновременно стих и битка, хармония и хаос, перо и пушка. В свят, където тишината на робството се среща с крясъка на революцията, Ботев е мостът между словото и делото, символ на непоклатимия дух на един народ. В ръцете на Ботев перото не е просто инструмент за писане, а оръжие, което разсича тъмнината на потисничеството. Неговата поезия не говори. Тя крещи, тя призовава, тя вдъхновява. Когато Ботев пише за болката на своя народ, думите му се превръщат в камбани, които зоват към пробуждане. Стихотворения като борба и до моето първо либе, личната драма на поета се преплита с колективната трагедия на народа. Сякаш всяка строфа е изтръгната от душата му. Сякаш всяка дума е куршум, насочен към оковите на робството. Но поезията на Ботев не е само израз на страдание. Тя е и пламъкът, който осветява пътя към свободата. В Хаджи Димитър героизмът на бореца за свобода се извисява до легенда, а природата става свидетел и съучастник на неговата саможертва. Тази симбиоза между личното и националното, между болката и величието, е това, което прави Ботев неповторимият борец. Носиш стихове в сърцата си. Но Ботев не е само поет. Той е и човекът, който заменя мастилото с кръв, когато се наложи. Винаги готов да се жертва за останалите и да превърне думите в дела. Неговият живот е жертва в името на свободата. С перо в ръката и пушка на рамото, той не просто пише за бунта, той го олицетворява. Неговите стихотворения са мелодията, която вдъхновява, а действията му – ритъмът, който води напред. Ботев вярва, че словото е също толкова мощно, колкото и оръжието. И когато словото е изчерпано, идва ред на делото. Тази вяра го превръща в легенда, в човек, който не просто говори за свобода, а я създава със собствените си ръце. Той остава жив не само в спомените, но и в идеите, които вдъхновяват бъдещите поколения. Всяка негова дума е искра, която пали огъня на свободата, а всяко негово дело – камък, върху който се гради тя. Ботев ни оставя наследство, което не може да бъде измерено с думи, защото то живее в сърцата ни. Неговото перо и неговата пушка продължават да ни напомнят, че свободата не е дар, а завоевание, което изисква и жертви, и вдъхновение. Той ни учи, че животът намира смисъл в стремежа към висока цел, че духът може да бъде свободен, дори когато тялото е оковано. Както самият той пише, този, който падне в бой за свобода, той не умира. Така ни показва, че смъртта му е невъзможна, защото макар и не жив, той не може да бъде забравен и завинаги ще остане в българската история като легенда. Пример за родолюбие, свободолюбие, духовно извисяване над битовото и егоистично съществуване.